кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По всички правила – загрявка, преход от по-леки към малко по-натоварващи упражнения. Днешният Европейски ден на спорта в Средно училище Никола Вапцаров, град Петрич. Включиха се активно всички ученици от начален етап, както и техните учители. Идеята – децата да бъдат сплутени като колектив, да се подкрепят и да не се отказват, дори когато е малко по-трудно. Наистина днес празнуваме Европейския ден на спорта в училище и какъв по-хубав повод от това учениците от началния етап да се съберат и заедно да го отбележат, защото активността, особено когато е споделена, е най-приятна и най-забавна. Онова, което си поставяме като цел, е наистина учениците да активират своята енергия в посока изразходването им за добри цели. А какво по-хубаво от това? Да спортуваме и то заедно. По този начин се увеличава нашето усещане за принадлежност към училището и към нашето семейство на Вапцаровци. Освен учениците от първи до четвърти клас и техните учители показаха добра физическа кондиция, заставайки в редиците и включвайки се активно в повечето упражнения. Трябва учителите да бъдат винаги в готовност, да помагат на децата, за да могат и те по-мотивирано да се включват в тези спортни игри. Аз само искам да допълня госпожа Попова и да й благодаря за подкрепата, която ни оказа, че ние направихме една регистрация в сайта BG Бъди Активен. Регистрирахме нашето училище, като там има регистрирани над 700 учебни заведения и ние сме едно от тези учебни заведения. И днес посветихме този ден на спорта и на движението в нашето училище. Към физическите упражнения за учениците от начален етап на Средно училище Никола Вапцаров се добавиха и хореографии на спортни танци, специално подготвени от петокласниците. Европейският ден на спорта в училище Никола Вапцаров, град Петрич, продължи и след обед, когато началните класове имаха щафетни игри в физкултурния салон. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.